Здравейте отново с още едно включване от склада, където днес ще ви покажем някои актуални модели. За целта тук ви показваме малко от нашите шишенца, бебешки. Имаме пелени, долнища, якенца и какво ли още не, но сме се спрели да ви покажем един от ватираните топли комплекти за зимата. Напомняме ви, че всеки, абсолютно всеки, който си хареса и каквото си хареса, може да го получи, като за търговци имаме специални цени и условия. Също имаме специални цени и за физически лица, така че дали за вашият магазин или за вашето дете желаете да пазарувате, предлагаме тези модели както на едро, така и по единични бройки. Стараем се да бъдем максимално гъвкави за нашите клиенти и да удовлетворим всяка една нужда на всеки. Поръчките на едро се изпълняват като влезете в нашия сайт emo-sklad.bg, разгледате, пуснете своята поръчка, съответно след което ние се чуваме с вас и ви подготвяме пратката. За поръчките за единични бройки до няколко дена ще бъде готов и другият сайт за единично пазаруване. Приятен ден!